Обаче аз съм спечелил на Олимпийските игри. Той е олицетворение на един дългогодишен клуб, на един огромен екип от хора и други, които не са тук. Така че този медал е олицетворение как хората, обединявайки се и подкрепяйки се, успяват да постигнат целите. В случая ние като спортен екип постигнахме най-високия върх, защото се държахме ръка за ръка през цялото време, преборихме всички възможни трудности, за да стигнем до футбол.